Здравейте, уважаеми зрители! В зала Диана сме отново, където екип на Диана ТВ ще проследи за вас третия матч от полуфиналната серия на първенството на Националната баскетболна лига между съставите на Ямбол, изцяло с жълти екипи, срещу тима на Столичния Левски с сини. Резултата в серията 2-0 победи за Левски, които са на крачка от участие в финала на държавното първенство. За ямболския тим ще е много труден този матч. Защо? Защото двама от основните играчи, Юли Радионов и Ники Върбанов, пропускат двобоя заради здравословни проблеми. Това допълнително утежнява задача на ямболския тим, но въпреки това аз се надявам, че отборът на Иван Чолаков ще се умее да се мотивира и да даде най-доброто от себе си, за да направи тежък матча на Левски. Левски са явния фаворит за спечелване на серията, в това никой не се съмнява. Симон Фингзър сега пропусна там да вкара, а Асен Възликов преди това откри резултата за Левски. За Левски на терена са Георги Чековски, Асен Великов, Аран Харпър, този Харпър с номер 6. Виждате какво може Харпър когато стреля. С номер 10 е Стефан Георгиев Торов, с номер 12 е Златин Георгиев. Тук нов пропуск на Симон Фингзър. За Ямбол Мартин Дурчев, Павел Маринов, Нинослав Тмушич, Станислав Говедаров и Симон Фингзър. Коши фал, Харпър вече с 5 точки е Харпър. Изключителен стрелец и застава на линията за изпълнение на наказателни удари. Ще опитат сините да спечелят матча тук още, серията да спечелят тук. Това заяви Константин Папазов преди матча. Просто размених с него няколко думи. Грешка на ямболския тим и Златин Георгиев продължава да вкарва. За Левски вече резултата е 9-0. Искат да се решат матча тук и да имат време да почуват момчета на Константин Папазов. Нинослав Тмушич. Ще се хвърлят в матча ямболските баскетболисти и след това ги чака матч за третото място, ако загубят, разбира се, срещу Рилски спортист. Но защо пък да не докараме нещата до... четвърти матч, а и до пети. Отборът ни е надскачал себе си и мисля, че може да го стори и сега. Дурчев. Три точки за Дурчев. Лошо начало в този матч за ямболските, но ето, че се пробуждат. Пет на 11. Асен Великов няма да влезе тази стрелба. Дурчев взема първа борба. Станислав Годаров срещу него Асен Великов. След като Крол си тръгна, Павел Маринов просто гипсира с това си действие защитата на Левски. 7 на 11. Ще се събуди публиката. В залата продължават да идват хора. Станислав Гойдаров. Мисля, че беше фаулиран. Няма сигнал. Аран Харпър. Чековски там грабва борбата. А Торо стоеше долу доста време. Преди малко обаче имаше и фаул в ямболското подкоше. Не беше отсъдено. 7 на 13 точки. Ще трябва да не грешат. Левски влязоха в много добър ритъм. Докарани са във възможно най-доброто състояние за заключителните матчове от държавния шампионат от треньора Тити Папазов. Чековски. Просто следите се Младен Марков, Субашиев и Механджиев, рефери на матча. Мисля, че се повлече в този път. Чековски е явно много по-здрав от Фингзър и много по-тежък. Постоянно ръга, блъска.
свирят фалове обаче срещу съперника му. Аран Харпер няма да влезе тази стрелба. И пак Чековски там добави топката. Резултата е 15-7. Виждаме колко мотивирани са Левски. Играят на върха. Станислав Говедаров. И Левски вече. Левски са все още с едно нарушение. 5 минути и 40 секунди до края на първата четвърт. 7 на 15 точки за състава на Левски. Много компактна петица са действително Левски. Нямат нужда от такива подпирания си. Просто нямат нужда. Павел Маринов тръгва, започва да го хваща с ръка, избутват го, няма нарушение. Асен Великов вкарва четвъртата си точка. Просто нямат нужда от такива съдийски подпирания сините. Те са достатъчно силен отбор. Фалът е на Чековски, който доста така като че ли екзекутира постоянно, инквизира е точната дума, Фингзър, постоянно играе много близо до него, много е здрав Чековски и доста брутално така натиска. Сега е заменен Станислав Говедаров. Пак фал на Аран Харпер този път. Два фала на Харпер. Ще бъде заменен Харпер. Инкасира два фала за 5 минути. А Павел Маринов може да изкара доста фалове на състава на Левски. Давор Сатлер влезе в игра и вкарва тройка, втората тройка за Ямбол. 10 на 17 точки. Продължава атаката на Левски. А фалът е на Ненослав Тмушич. Марин Механджев много изчистват играта. Бутна го малко в интерес на истината Нино. Златин Георгиев оставен, непокрит. Няма как какво да направи друго, освен да стреля безпогрешно. 10 на 19 точки е резултата. Фингзър. Не влезе стрелбата. Торо там успя да вземе поредна борба. Асен Великов. Фал и кош. Давор Сатлер. Много наивен кош на Сатлер. Направиха заслон, контра заслон там Асен Великов и Торо. Разликата вече е 11 точки. 4 минути и 2 секунди преди края на първата четвърт. Дошли са да си вземат мача Левски, да приключат серията. Ямбол действително има проблеми с здравословни проблеми, с отсъствието на Николай Върбанов и Юлия Радионов, двамата най-добри играчи на Ямбол за последния месец. Но пък съставът има и други играчи, които трябва да се противопоставят заради тия близо 1600-700 зрители в зала Диана. Поглед към статистиката за Ямбол, Сатлер и Дурчев с по две точки, с по три точки. И Тмушич и Маринов с по две, общо 10 точки. Докато за Левски, Аран Харпер с 6 точки, с 4 Асен Великов, 4 Златин Георгиев, с 2 Чековски, с 2 Торо. 10 на 21. Павел Иванов за Левски. И Станислав Славейков.
Доналд Кол също се появява на терена. От стартовата петица на Сен Великов и Стефан Георгиев. Аз мисля, че тая петица няма да е по-слаба. Славейков и Кол, тежки крила. Павел Иванов също може да играе като леко и като тежко крило. Проблем, виждате. Един от най-колоритните фенове на Ямбол. Виждате в дъното на екраните, че ръкомаха. Митко не е доволен от съдийските отсъждания. Разправи на съдийската маса. Не знам точно какво консултират реферите с секретарския апарат. Левски изглеждат в много добро състояние, много добра кондиция. Знаете, и Мартин Дурчев не е на 100% готов, получи контузия в края на април. Той стисна зъби, събра се срещу Балкан. Сега Стоян Петков, Мартин Дурчев, Павел Маринов, Давор Сатлер и Минослав Тмушич. Продължава разправията. Времето трябва да бъде оправено, ми се струва. Оставаха 4 минути, около 4 минути. Съдиите прекъсват срещата за момент. Трябва да се оправи времето. Ще позагряват състезателите от двата клуба. Залата продължава да се пълни. Знаете, ако Левски победи днес, той печели с 3 на 0. Серията, ако Ямбол бие, отиваме в четвърти матч. В полуфиналната серия се играе до 3 победи се играе. Левски вече води с 2 победи в тази серия. Има. Дали ел техника ще се справи с проблема. Десет на 21. Левски имат плюс това на скамейката още Бойко Младенов. Знаете, излезе на успешен хода на Тити Папазов с привличането на Прис Лодърдейл. Прис боледува доста време. Излезе неуспешен неговия ход. Очакваш се Прис да помогне в битката за титлата, но се разбра, че няма да бъде на линия. Левски обаче имат много други опции за да се противопоставят на Лукойл Академик, въпреки че това не се е случвало. Въпреки че това не се е случвало, докато вървяха мачовете от редовния дял на шампионата в Националната баскетболна лига. Нека да видим някои от нашите оператори да даде разправията там между Тити и Митю. Не. Той си седна, Константин Папазов. Двамата са големи приятели и много често Тити му носи свои костюми. Не знам, може би 3-4 костюма му е подарил. Не знам точно какво става. Продължават там разправиите. Знаете, в другия полуфинал Лукойл Академик мачка рилски спортист Самоков и няма да позволи изненада. 10 на 21 точки. Явно, че се чака времето да се стигне до там, до където беше. Не могат по друг начин да се справят с пулта. На нас не ни остава нищо друго, освен операторите ни да се поразходят по трибуните и по-интересни хора. Може би над ще видите един от най-изявените ямболски, извинете, български баскетболни рефери Камен Тошев. Камен Тошев е показвам над
Той е в компанията на Коко, един от... Сега ще го видим. Той е един от най-добрите и сега един от шефовете на българското баскетболно съдийство. Да. До него е Петър Петров, шеф на ямболските баскетболни съдии. И Николай Костов, един млад ямболски баскетболен съдия, който... Един ямболски баскетболен съдия, който е проспериращ и да се надявам, че той ще бъде лобито на ямболския баскетбол в националната баскетболна лига. Тук виждате част от публиката също. Не знам, нашите оператори все още не могат да се ориентират, за да ги дадат. Но пък, може би, ще отправим един поглед към президента на баскетболен клуб Ямбол, Валентин Ревански. Това е Камен Тошев, Николай Костов и Петър Петров, за които ви говорих. За тях е нашия бивш колега пък Милен Пеев, един от първите компютърджи в телевизия Диана. Нека да отправим поглед и към официалната трибуна. Президента Валентин Ревански, който прави много, създаде организацията, осигури много неща, за да го има този отбор, който прави едно историческо представяне, влизане сред първите четири. Не е толкова често в историята на ямболския баскетбол. Може би ще видите Валентин Ревански след малко с неговата съпруга. Мисля се, предполагам вече, това е Валентин Ревански с червената фанелка. До него е съпругата му. От дясната страна Валентин Ревански е Христо Христов, член на управителния съвет на баскетболен клуб Ямбол. Мисля, че ръководството в лицето на Валентин Ревански най-вече правим много неща, много усилия се влагат. И много амбиция има, за да се развива напред ямболския баскетбол. Разбира се, има и много други хора, които помагат. И очакванията са нещата да вървят добре. Аз мисля, че до сега стореното, елиминацията на Балкан с четвъртфиналния плейоф е едно изключително постижение, което е историческо. Сега не са толкова класираните на Ямбол сред първите четири отбора в страната и в течение на историята. Торо е с 5 точки. 22 на 10. Много сериозна преднина се осигуриха баскетболистите на Левски. Стоян Петков, Давор Сатлер. Къса стрелба. Стоян Петков се е стреля. Петков прави много добри матчове. И в четвърт финалите, и сега срещу Левски. Славейков се опитва да спре Павел Маринов. Няма неговата бързина и повратливост, за да го стори. Левски има 4 фала, толкова има и Ямбол в отборната сметка, така че и двата отбора излизат в бонус след малко. Дурчев се вдигна там за петата си точка. След добър пас на Павел Маринов. 12 на 22. Павел Иванов в ролята на гард. 7 секунди до края на атаката на Левски. Торо ще стреля. Фаул! Фаул, който съдията просто не го свири там. Отсъдени сега обаче крачки на Мартин Дурчев от рефера Марин Механджиев. 22 на 12. Ти от малко странни отсъждания, които поизнервят публиката тук в зала Диана.
Доналд Коул стреля. Стоян Петков с още една борба. И лош пас. Много добри действия имаше Стоян. Накрая не успя да подаде точно. Да, Доналд Коул, виждаме как действа там. Две точки за Коул. Стоян Петков според мен трябваше да играе до края. След като веднъж успя да заблуди защитата, те спряха. Трябваше да е такова през Доналд Коул, пък каквото стане. 24 на 12. Коул не бърка. Три точки за него и много голяма разлика. 13 точки. 25 на 12. Павел Маринов. Добър заслон поставиха там. Ами, фалът беше още по-рано според мен на Стефан Георгиев. Да видим на кой ще... Да, на Торо, но закъснява, пък след това и Станислав Славейков фаулира Павел. Павел, когато реши да играе по този начин, просто е невъзможно да го спрат. Ако може да има Сулука, както се казва, да изиграе така матча, няма кой да го спре. Само с цената на нарушение. Бойко Младенов влиза на мястото на Торо. 25 на 12. Вторият опит е сполучлив на Павел Маринов. Той има 3 точки. 13 на 25. Остават 2 минути и 20 секунди до края на шеста. Доналд Коул. Станислав Славейков. Пасът стигна до Бойко Младенов. Стоян Петков взема борбата. Втора борба за него в матча. Давор Сатлер. Обича да атакува това момче и не се притеснява да го прави срещу доста по-високи съперници от него. Коул открадна топката. Забавиха се в един момент. Виждаме Левски как дебнат и наказват всякаква грешка. Това е класа вече. Просто за момент разконцентриране и веднага е наказана тази грешка. 27 на 13. Минута и 20 секунди до края на частта. Сатлер. Просто бързаше да завърши. Стоян пак се бори. Стоян Петков. Изключителни действия на Стоян Петков. Три борби за него. Тринадесет на 27. Петков възможност да открие сметката си. Втори пропуск от фаловете имаме. Предполагам, че ще коригира стрелбата. Стоян поначало не е лош стрелец от близка и далечна дистанция. Коригира стрелбата си. Първа точка за Стоян Петков. 13 точки пред нас за Левски. 27 на 14. Една така разлика може да предреши матча. Левски са много опитен отбор. Фал сега на Бойко Младенов. Хвана подмишница. И сега чак видяха фала. Преди малко хвана ръката на Нинослав Тмушич, сега връхлетя върху Павел Маринов. Според мен и опасна игра имаше там. Пересет секунди до края на първата четвърт. Павел Маринов. Много добре отклони топката. Фал на Бойко Младенов. Павел просто няма как да го спре. Тръгнали да дриблира. Много е бърз, много експлозивен. Нещо, което е несъпоставимо дори с тия добри атлети от Левски. Мисля, че само тъмнокожите от Левски имат неговата взривност. И застава на линията за изпълнение на наказателни удари.
Нинослав Тмушич. Момичета на Стефка Попова отново на подиума в зала Диана. На 27, 40 секунди и 4 десети. 27 на 14. Левски води с 13 точки. Не е бил сега при един успех на Нинослав Тмушич. Една добра защита и още една сполучлива атака. Може съвсем да се върне в матча. Аз имам чувството, че Левски след като поведоха така с 11-12 точки, като че ли така високомерно подхождат, въпреки че играят много мотивирано, подхождат високомерно малко към ямболския отбор. И искрено ще ми е изключително приятно, ако се случи това, което става понякога в заладния срещу такива силни отбори, а именно да им се вгурчи матча. Побеждавали сме Левски в тази формация, защо да не го направим и сега. Разбира се, отсъствието на Илиан Радионов, на Николай Върбанов наистина е осезателно, чувства се. А пък има други момчета, които да се натварят с отговорността и да използват шанса, който им се дава от Иван Чулаков. Трети пропуск от линията за фаул. Ето вече това са три точки. Дано Нино да се концентрира за втория опит и да има шанс. Кара третата си точка Нинослав Тмушич. 12 точки разлика, 27 на 15. Аран Харпер се върна на игрището. Чековски, той е там. Десет секунди до края на часа. Доналд Кол се грижи за Павел Марино, след като той изкара на два фала. Невероятен е Павел. Изключителни действия на Павел Маринов. Просто ги върза за пореден път защитата на Левски. Кошът на Аран Харпер ще бъде зачетен. За съжаление, иначе добри изяви на ямболските момчета. 17 на 30. Не мисля, че резултата е отговаря на показаното на терена. Просто се възползват от абсолютно всяка грешка момчетата на Тити Папазов и наказват всяка ямболска грешка с кошове. Сега и шансът помогна на Аран Харпер. 30 на 17. Харпер е с 9 точки до момента. Златин Георгиев 4, Асен Великов 4, 5 Торо. Доналд Кол с 5. Минослав Мушич с 5 за Ямбол, с 5 и Дурчев, Павел Маринов с 3, но мисля, че до момента той играе най-добре от ямболския отбор. Просто е нерешим загадка в нападение за защитата на Левски. Даде страхотни асистенции. Сатлер има 3 точки. Една точка има Стоян Петков. Той е с 3 борби. Като цяло отстъпваме на Левски в борбите. И това е нормално, няма го Николай Върбанов, но пък мисля, че Нинослав Мушич и останалите от ямболския тим притежават необходимите качества за по-сериозна битка в подкошият. 30 на 17 е резултата в матча до момента. Предстоят още 30 минути игра. Никола Гайдаджиев, едно младо момче, ще влезе в състава на Левски. С номер 12 Златин Георгиев, 15 Георги Чековски, с 6 Аран Харпер и Доналд Кол на терена. Да видим Иван Чулаков какво ще противопостави на тази селекция. Момичетата от Балет Флауърс, които са подпомагани от Диана Кавел, станаха чест гост на подиума в зала Диана и присъства за всички мачове, за да правят празника още по-празник. Павел Маринов, Сатлер, Петков, Мушич и Дурчев, предполагам, да. Това е петицата.
на Иван Чолаков, която продължава. Пак Павел Маринов. Изключително действие на Павел Пак. Изгуби контрол върху топката. Видяхте как падна. И това направиха го всичко как трябва. Не може да влезе стрелбата. Павел Пак осигури стрелкова позиция този път на Мартин Дурчев. Не може всичко да влезе. Хубави са тия неща, които се стават. Златин Георгиев използва ситуацията. Опря се на нашия състезател там, в случая Стоян Петков. Издърпа се назад и не игра по-агресивно Петков, за да не му бъде свирено нарушение. Павел Маринов. Просто класата му наистина, смея да твърдя, че в момента е най-добрият играч на терена. Доналд Кол. На кой е фала? Дигна се високо, видяхте Кол как избухна. 201-2 см е Кол. Просто натегна с краката, вдигна се много високо горе и нямаше как да бъде спрям. А лявата на ръка на Кол е поразяваща. 33-19. Левски продължават да увеличават актива си. 7 точки за Кол, 15 точки разлика. Павел Маринов, срещу него Златин Георгиев. Пак излезе Павел от ситуацията. Изключително действие. Изключително действие на Павел Маринов. Просто е удоволствие да го гледаш. Дурчев с втора тройка. Трета за отбора. 21-34. Зонова защита за Ямбол. Златин Георгиев. Стоян Петков с четвърта борба. За три точки Павел Маринов. Изключително действие на Павел. Няма да се повтарям вече. Наистина. Страхотен. Страхотен Павел Маринов. Показва, че израства много в спортно-техническо отношение. Като истински лидер се нагърби тук да води отбора. И Левски просто не могат да намерят решение срещу неговите действия. Тройка за Златин Георгиев с сигнала за край на атаката. Този път отлична асистенция на Сатлер и Мушич с 7 точки. 26-37. Сега трябва Левски да сбъркат една-две атаки. Не може все да вкарват. Славейков влиза на игрището на място на Златин Георгиев. Доналд Кол за три точки. Стреля като пушка, просто като машина. Стоян Петков тръгна с Доналд Кол в ситуацията. Изключителен Павел Маринов. Изключителен. Тръгна с преди малко Стоян Петков. Мисля дори, че извика на своята съборцията и остави Кол да стреля. Трябва ни. Имаме хубави момчета, разкошни момчета. Павел Маринов, Дурчев, Стоян Петков вече влизат в една хубава баскетболна възраст. Павел Маринов с 11 точки до момента. 29-40. Алан Харпер пак не покрит там. Да видим на кой е фала. Чековски наруши правилата. Сатлер, не видях точно ситуацията. Сатлер дори искаше умишлен фал, неспортменски фал. Чековски явно задържа там
Сатлер, след като бе взета борбата. 29 на 40. Възможност за Ямбол да падне под 10 точки в разликата. Сатлер много спокойно, елегантно. Прави го. 31 на 40. Аран Харпер. 3 секунди остават до края на частта. Какви стрелби на Аран Харпер. 12 точки за Харпер. Просто никой не чака, че ще стреля от такова разстояние. Той го прави без да се колебае и вкарва. Изключителен стрелец Харпер. А Давор Сатлер, поредна перфектна асистенция на Давор Сатлер. Мушич вече е с 9 точки. 33 на 43, 5 минути и 40 секунди. Много хубав матч става до момента. Доналд Кол се опитва да счупи ямбулския кош. Сатлер срещу него Великов. Павел Маринов. Да видим какво ще направи Павел. Дари топката навън. Дурчев. Изключително стрелбище. Трета тройка за Дурчев. И разликата става 9 точки пак. 36 на 45. Важни една-две защити. Второ, иначе трябваше да го фаулират, за да го спрат. Много опитен. Стоян Петков. Не трябваше като че ли да потърси взаимодействие някакво там. Чакаха в страни двама негови съотборници. Той така реши да се ускори стрелкова позиция. Топката ще бъде във владение на Левски. Дадоха е спорна. Ще бъде във владение на Левски. Павел Иванов и Чековски се връщат на терена на мястото на Славейков и Доналд Кол. 6 секунди, а не, мисля, че ще има нови 24 секунди в атака. Трябва да бъде подсушено игрището. 36-47. Четири минути и 19 секунди до края на първото полувреме. Левски води с 11 точки на Ямбол. Аран Харпер. Аз си мисля, че при една от предните тройки на Левски имаше такава ситуация. Имаше сигнал с 24 секунди. Публиката жива, тръгва да окуражава своите любимци. Сбива се отбора на Ямбол. Тръгва да се бие. А сега невероятен пропуск там на Сатлер, но браво за куража. Чековски се опита там. Чековски се опита да мачка всички под коша. Нормално е за човек с неговата физика. Преди малко изстреля Павел Маринов в средата, в стената, извинете. Засили го. След това сега и доста така сериозно блъска в подкошето, но нормално е при такива габарите, които имаш, много здрав физически. Павел Маринов. Фаул. Всеки път с фаул се опитват да го спират. Сменили посоката, просто няма играч от състава на Левски. Мисля, че дори Асен Великов не би могъл да реагира толкова бързо. Давор Сатлер иска нарушение. Не видях точно ситуацията. Посегна към топката Асен Великов.
реферът. Виждате Асен Великов какво прави сега. Сатлер. Е, този път беше прибързан просто. Този път прибърза преди малко Сатлер, сега направи и нарушение. Можеше преди малко просто да изчака своите съотборници да се подредят там малко, да атакуват. Защото се закачихме така, 10 на точки са нищо в баскетбола. Левски, ако се увеличат аванса, това ще е добре за тях, ще ги поуспокои. Карпер към Торо. Чековски за 3 точки, няма да влезе тази стрелба. Дурчев с втора борба в мача. Сега Асен Великов изблъска така Стоян Петков. Доста твърд стана мача. За 3 точки Дурчев. Тройка за Мартин Дурчев. 14 точки за него. 6 тройки за Ямбол. 4 тройки за Дурчев. И 8 точки разлика. 39 на 47. И пак Аран Харпер. Този път не влезе. Стрелбата му отмуши в втора борба. Фал пак! Фал! Няма сигнал. Просто постоянно бори Павел Маринов. Златин Георгиев. Много е трудно да се играе така. Да те натиска някой постоянно и то... Да не можеш да дишаш просто. Павел обаче се справя с ситуацията. 3 секунди. До края на атаката имаше стреля. Сатлер не се получи там. Чековски вкара четвъртата си точка. 10 точки. 10 точки разлика. 39 на 49. Дурчев. Този път нямаше шанс. Не реагира в интерес на истината Торо и затова той тръгна да стреля. А тук Карпер. И той няма да стреля. Видяхте това борба за Георги Чековски. Позаспаха в подкошек там ямбулските момчета. Чековски продължава да бъде един от джокерите. Просто на после тежко крило не имаме. Нямаме аналог с такива габарити. Чековски. Виждате Торо. Ако може Торо да ви покаже какво става сега. Аз си мислех, че в мат палът е срещу ямбулски състезател. Свириха нарушение на Стоян Петков. Много странно осъждане. Минослав Тмушич излезе от терена, на него място Симон Финзар. Един по-лег вариант в защита опитва Иван Чолаков. Доналд Кол сега ще влезе на място на Торо. Веднага реагира Константин Папазов. Това показва още веднъж. На всяка цена ще търси победата. Доналд Кол. Двоен дрибъл. Не го свириха. Попрепъна се там. А! Крачки! Колко пъти е господа съди, господин Младенов. И на понина, дори на невежите е ясно, че има крачки. Два пъти пред него стават нарушения на баскетболния правилник. И на свири. Левски няма нужда от подобни аванти. Никакъв случай. Минута до края на полувремето. 39 на 49. Ако могат ямбурските баскетболисти да играят две атаки успешно и да направят една защита, ще е чудесно. Сатлер. Много пропуски там. Правилно решение според мен на Сатлер. Остана сам на линията за изпълнение на наказателен удар. И беше правилно да стреля. А! Чедър. Не знам, бих искал да попитам съдията Камен Тошев. Точно какво ще осъди.
Стоян Петков се вдига, не се движи. Трети фаза Стоян Петков. Не се свири адекватно. Това е мнение, с което не ангажирам никой друг. Но при спорни ситуации се дава винаги топката във владение на Левски. Свири се за Левски при спорни ситуации. Тук не се движи Стоян. Дига се, натиска стрелба при стрелбата. Кол и се свири фал срещу него. Не ми се иска да казвам, но като че ли българското баскетболно съдейство върви по стъпките на футболното. Доста така. Дано да не е тенденция. Но свири се за отбори фаворити. Другите момчета за какво излизат да играят? Съдията като не ти даде да играеш, особено в баскетбол, още по-трудно. Фингзер за 3 точки, няма да влезе в тази стрелба. 20 секунди до края, ще играят Левски до края, 50 на 39. Седем, 8 секунди до края на полувремето, 50-39. Това в нападение, 4 секунди и 6 десети. Бойко Младенов е нарушил правилата. Това в нападение на Бел 7. Говорим за 4 секунди и 6 десети, ще се умеят ли ямбовските баскетболисти. Фаул и сега ще изпълнява два наказателни удара. Павел Маринов. Две десети остават до края на частта. Златин Георгиев няма какво да се прави на изненадан. Няма какво да се прави на изненадан. Бойко Младенов има някаква болка в коляното. Златин просто не може да спре Павел Младенов, Павел Маринов. Твърде далече от неговия атлетизъм. Така че няма какво да се прави на изненадан. Напротив, трябваше да има поне още два фала, които не му бяха отсъдени. Той опитва с сила, с ръгане да спира Павел. Не може да се справи с него, просто класта на Павел е по-добрия баскетболист. Не отричам качеството на Златин в никакъв случай. Отличен състезател, отличен спортист. За съжаление не сполучи. Имаме 5 пропуска от линията за изпълнение на наказателен удар. 10 точки поне да направи разликата Павел. 10 точки за... 12 точки за Павел Маринов. Края на частта. 40 на 50. Ямбол в никакъв случай не играе лошо. Ако се умеят там някои стрелби да влязат, ако имаше повече успех при наказателните удари, ако имаше по-адекватни съдийски осъждания, мисля, че ямболският отбор щеше да бъде още по-близо в резултата, но и сега 10 точки са нищо. Аз очаквам и публиката тук да бъде на своя пост. Ямбол губи на полувремето от Левски 40 на 50 точки. След малко продължаваме с кадри от второто полувреме на матча. И така започва след 10 секунди второто полувреме на матча между Ямбол и Левски. Резултата 50 на 40 на полувремето. Очакванията са, че ямболският тим ще продължи така да играе добре, след като спечели втората четвърт ямболският тим. И да продължи така до края на частта, до края на матча и да не зарадва, защо не е с победа и да вкара... Сега проблем за Давор Сатлер. Но няма нищо сериозно. Възобновява се играта. Давор е на терена отново.
Някакво съприкосновение имаше. Всичко е наред. 40 на 50. Асен Великов, Златин Георгиев, Доналд Кол, Аран Харпер и Стефан Георгиев второ. Великов сбърка тук. Добре по противодейства Дурчев. Великов за три точки няма да вкара. Фингзър с първа борба. Не е почнал да вкара още Симеон Фингзър. Фингзър, Минослав Тмушич, Мартин Дурчев, Павел Маринов и Давор Сатлер. Мартин Дурчев просто не прецени това, че тръгна към коша. Фал. Фалът е на Симеон Фингзър. На 50. Доналд Кол. Много добър състезател Доналд Кол. И страхотна стрелба. Много мека стрелба има. Една безпогрешна лява ръка. Так Кол. И двата му опита се спочли. 15 точки за Кол. Пак 12 точки Иван Зелевски. Аран Харпер, виждате как е затворил Мартин Дурчев. Просто мисля, че пак грешно решение там бе взето. След като те затварят по този начин, изключително действие на Аран Харпер пак. 14 точки за Харпер и 14 точки аванс за състава на Левски. 4 безответни точки. Лош беше и паса. Лош беше паса на Симон Фингзър към Павел Маринов. Даде му топката много ниско. Мартин Дурчев сега е сменен. Направи две грешни отиграния. Станислав Говедаров се появява на терена. За три точки Павел Маринов. Няма сполука. Левски тръгват много мотивирано в началото на третата четвърт. Харпер подцени ситуацията. Просто с усмивка даже. Беше сигурен в това, че ще вкара. Побутна топката без усилия. Няма да влезе и тази стрелба на Минослав Тмушич. Кошът се брои. Затим Георгиев натрупа актив от 11 точки. Ето че 6 безответни точки. Само за минута и 20 секунди за Левски. Давор Сатлер. Чакаше топка там, чакаше паса Павел Маринов. Сатлер. Има куража да стреля, добър реализатор е. Първи две точки за Ямбол в тази част, 42 на 56. А за глед 7 точки за Сатлер. Тези комбинации на Левски обаче работят и Торо отново е непокрит там. След серия от заслони остава непокрит човек в подкошието. Сега Нинослав Тмушич. Фал! Златин Георгиев се опита да счупи ръката на Нинослав Тмушич. Трети фал на Златин Георгиев. Славейков се появява на игрището. Все качествени състезатели, добри състезатели. Нино продължава да не е убедителен при изпълнението на наказателния удар. Имаме вече 6 пропуска от линията за фаул. 7 станаха. Да видим каква е. Ето Златин, Стефан Георгиев поставя за слом. И топката се вади към Асен Великов, който е непокрит. Там 7 точки. 61 на
42, най-голяма разлика се получава в мача, 19 точки. И ако Ямбол не се умее да се върне до 10 на точки, може да е предрешен мача. Много добро изпълнение на Симон Фингзер. Седма тройка за ямболския отбор. 45 на 61. Сега защитата е много важна. Доналд Клоу, Стефан Георгиев. Когато центърът тръгне, веднага го дублира там. Там Фингзер постави блокада на Стефан Георгиев. Фаулиран беше с Фингзер от Асен Великов. Сега Доналд Клоу е заменен. Много добра, много добра игра в защита на Симон Фингзер. 45 на 61. Трябва да се вдигнат ямболските баскетболисти. Да докарат нещата пак до 8-9 точки. И в последната част да се хвърлят, пък каквото стане. Павел Маринов. Взеха мерки с него. Чудесен финт на Станислав Говедаров. Така се действа комбинативно. Мушич с 11 точки, 47 на 61. 5 точки сега серия за Ямбол. 5 минути и половина до края на третата четвърт. Няма какво да коментираме. Харпер е клас. 47 на 64, 17 точки разлика. Четвърта тройка за Аран Харпер. Просто с него трябва да има човек, който да прави всичко възможно, за да не му дава инициативата. Павел Маринов там сбърка. Харпер. Виждаме как излетя Харпер за 19-та си точка. И разликата пак е 19 точки. И пак загуба на контрола върху топката. И разликата вече е 21 точка. След коша на Станислав Славейков. Ето това е вече постоянството. В явен подем отбора. Тръгва, вкарва 5-6 точки. След това допуска негативна серия съответно от 5-6 точки в своя кош. Това е постоянство, е признак и на класт. .47 на 68. 19 точки разлика. Иван Чулаков поиска прекъсване. Най-резултатен на терена Аран Харпер, 19 точки. 7 точки Асен Великов, 9 златин, 11 Златин Георгиев, Чековски 4, Торо е с 9, Станислав Славейков с 2 точки, Клоу с 15, за Ямбол Фингзер 3, Мушич 11, 14 Дурчев, 12 Маринов, Сатлер 7, 1 Петков. Да видим какви решения ще вземе Иван Чулаков. Имат настроение Левски, усмихват се, доведаха резултата много сериозно в своя полза, 19 точки. 9 безответни точки са вкарали през третата част до момента. Втора тройка на Симон Фингзер. И пак основната заслуга за това е на Павел Маринов. Видяхме как събра трима човека върху себе си. Славейков. Доста дървен дрибъл имаше Славейков. Доналд Клоу. Фингзер с трета борба. Много качествен състезател е Симон Фингзер. Без съмнение. Сатлер. Фингзер. Изключително действие на Фингзер. Три поредни тройки. 9 тройки за ямболския отбор. 53 на 68. Сега 3 точки обаче и за Станислав Славейков.
който има 5 точки. 8 тройки за Левски до момента, 9 за Ямбол. Финкзър. Сбърка там при паса. Виждаме каква мощ има Аран Харпър. Веднага наказват грешката. Славейков с 7 точки. 53-73. 3 минути до края на третата четвърт. Павел Маринов. Сатлер. Минослав Тмушич взе много трудна борба там. Пет, 10 секунди до края на атаката. Фал! Фал на Аран Харпър. Тръгна. Просто пресече пътя на Павел. Движеше се. Минослав Тмушич излиза от терена. Заслужава много добри думи на ветерана. Върши си работата, колкото е трудно да е. Старо куче е Нино и знае за какво става въпрос. 53-73 обаче е резултата в момента. Фал на Станислав Славейков. Левски са с 4 фала в отборната сметка. Но има 2.28 до края на третата част. Докарат ли нещата на 20 точки 10 минути преди края, матчът ще се доиграва. Каквото и да се случи обаче, трябва да отдадем заслуженото на ямболския отбор. Играят момчета, раздават се. Стоян Петков, фантастична борба. Пета борба за негов матч. Финкзър не сполучи този път. 53-73. 20 точки разлика. Много бързо расте разликата за Левски. Трудно им се вкарват кошове. Петков записа и чадър. Изключителен Павел Маринов. Може. Станаха големи карамболи там. Хубав, хубав баскетбол се игра там. Павел показа невероятен атлетизъм. В крайна сметка обаче топката е за Левски и времето тече за синия тим. Играят мъдро тактически. Печелят с 10 точки, третата четвърт. Ето виждаме как не бързат, успокояват нещата. А Доналд Кол е по-бърз в ситуацията от Стоян Петков. И прибързва се, не трябва да се бърза, няма за къде да бързаме. Никой няма да се разсърди за тая загуба. Тук от тия 1500 души, сигурен съм, че всички те ще аплодират Ямбол. Каквото и да се случи, да стигнеш между първите четири, борят се, влагат се в мача нашите момчета, но има неща като разлика в класите. А на този етап класата е в повече, то в повече в полза на Левски. Сатлер и Павел Маринов излизат, на тяхно място Дурчев и Стоя Чулаков. Говедаров. Симон Финкзер. Изключително изпълнение на Симон Финкзер. 11 точки за него. 55-75. 20 секунди до края на частта. Левски върви към финал, пореден финал в Националната баскетболна лига. Ямбол може би вече в мислите на някои от баскетболистите минават идеите за мачовете срещу състава на Рилски спортист за третото място. Приключи третата част. 55-75.
с 10 точки разлика спечелиха баскетболистите на Левски тази част. 40 на 50 на полувремето, 55 на 75. И резултата е ясен вече. Мисля, че изходът на матча до голяма степен е ясен. Точки разлика за отбор като Левски, който се стреми на всяка цена да се осигури повече почивка преди плейофите. Матчът може да се доиграва, но това не мисля, че означава, че Ямбол няма да се хвърли. Ще се опитат да наваксат тия 20 точки. Какъв ще бъде отговор на Левски? Ще играят по-бавно, по-позиционно, с по-бавно темпо. Времето работи за тях. Остава още малко време до края на прекъсването. За поглед и за към статистиката. 11 точки за Фингзър, който се превърна в един от най-добрите реализатори за Ямбол. Мушич, добър матч за Мушич. 5 борби до момента, 11 точки. Мартин Дурчев 14 точки, Павел Маринов 12. Сатлер с 7, Стоян Петков с 1. На терена са още 100 Чулаков и Станислав Говедаров, който все още няма точков принос. За Левски Асен Великов 7 точки, Харпер с 19, Златин Георгиев 11, Чековски 4, Торо 9. Павел Иванов влиза в игра, Станислав Савеков 7 точки, Кол с 17. Последни 10 игрови минути, Ямбол, полуфинален плейоф в зала Диана, Ямбол срещу Левски. Харпър ще играе сам. Виждаме как сменя позицията и стреля. Фингзър позволи там на Торо да вземе борбата. Просто топката не стигна до... Не можа да я овладее, не му беше удобна. Стигна до нея, но не успя да я овладее. Торо вече е с 13 точки. Дурчев. 3 точки за Мартин Дурчев, 17 точки за него, 10-та тройка за Ямбол, 58 на 77, 9 минути до края на матча. Ако нямам нищо против да имаме 2-3 поредни атаки за такива завършъци. Стоян Петков там дружно заедно с Той Чулаков спряха устрема на Павел Иванов. Павел Иванов обаче се върна бързо. Уф! Каква забивка само на Доналд Кол. Играе с настроение Доналд. 79 на 58. За 3 точки Фингзър не сполучи. Топката излезе извън очертанието на игрището от ръката на Стоян Петков. 21 точки за Левски. Разлика. Времето тече неумолимо бързо, но трябва да отдадем заслуженото на съперника. Добър отбор си. И то в много добра форма. На няколко пъти Ямбол ги победи дори през сезона. Победихме ги тук в турнир. Играхме много по-равностно, но Левски в момента са в блестяща форма. Неспортменско нарушение на Доналд Кол. Хвана за ръката Стоян Петков. Сега ще има два фала за Стоян Петков и след това топката ще бъде във владение на Ямбол. 58-79. Много пропуски от линията за фалове. Имахме пропуски от други ситуации.
Казах ви, отборът се вложи. Наистина отсъстват двама играча, но така е в професионалния спорт. Не всички могат да са на линия. Отборът се вложи в мачовете срещу Левски, но Левски е просто по-добрият тим в момента, в тази ситуация. Виждаме каква битка дават Левски в защита, как се борят. Чековски преди малко го видяхме да търчи като бесен в защита, за да покрива ямбулските състезатели. Това говори за мотивацията на сините. Станислав Говедаров, първи две точки за него в мача. 61-79, 18 точки, 7 минути и половина до края на двобоя. Асен Великов. Много сватбарска стрелба там. Виждаме Павел Иванов там. Се качва по гърбовете на ямбулските баскетболисти. Няма сигнал за нарушение обаче. Крачки на Станислав Говедаров. Тръгна да подава Станислав. Мисля, че там в ситуацията Фингзър се скри зад съперник и Станислав не може да осъществи замисъла си. Атака за Левски. Топката е до Торо, стигна. 10 секунди до края на атаката. Харпър. Видяхме как Харпър хвана Чулаков на финт. Но Стойо сега три фала ще изпълнява. А! Дрибъл има. Много смешно отсъждане. Нямаше стрелба. Харпър се вдигна да стреля, финтира Стойо. Тупна, за да излезе от ситуацията. Стойо Чулаков се качи на гърба. Сега Стойо Чулаков му просече паса. Стойо, винаги съм твърдял, че е много полезен за отбора в защита. Топката излезе от крака на ямбулски състезател. Мисля, че в случая Младен Марков е прав. Шейсена, 79. 18 точки за Левски, 6 минути и 18 секунди до края на матча. Торо вкарва своята 15-та точка. И твърде много стрелба от разстояние. Няма за къде да се бърза с тези тройки. Няма нищо съществено да се промени. Ето виждаме Златин Георгиев играе почти до края на атаката. И сега чудесен пас на Златин Георгиев. Това е вече много смешно. Това е много смешно. Съдията Субашиев не преброи крачките на Станислав Говедаров. Улавя топката. Една, две. Няма абсолютно никакви крачки. Това вече не е от, според мен, от някаква тенденциозност. Така може да преценя ситуацията на терена. Толкова може. Асен Великов пак ще играе почти до края на атаката. Времето просто работи за Левски. Той много стриктно спазва тактическите указания. Харпър. Тръгва напред, спира рязко, дига се нагоре и кош. Харпър. 21 точки. 3 точки за Мартин Дурчев, 20 точки за него. А това е 6-та тройка за Дурчев.
Шеста тройка за Дурчев. Показва, че има ръка Мартини в този матч. От всякъде може да вкара Аран Харпер. Няма как да бъде спрян този играч. Стоя Чулаков, мисля, че добре изигра ситуацията. Мал шанс. Ето пак ще играе до края на атаката Асен Великов. Донат кол. Асен Великов 3 секунди остава до края на атаката. Намери начин да стреля и да вкара Асен Великов. 23 точки разлика, 64-87. Казах ви, каквото да се случи от тук нататък до края на матча, можем само да аплодираме ямболските баскетболисти за това, че са тук на полуфинал. Левски е първо отбор с добро взаимодействие. Левски са отбор сигурно с в пъти по-голям бюджет. Това си оказва влиянието. Имат изпълнители наистина много силни. Американците, двамата, Чековски, куп български национали, много силен отбор. Аран Харпер просто може да се вкара откъдето иска. 26 точки за него. Ямболски отбор направи един много добър сезон според мен. Стигна до полуфинал на Купата на България, отстрани там Балкан Ботевград, стигна до полуфинал на първенството. Явно е, че отборът ще се бори за третото място срещу Рилски спортист. Ще имаме домакинско предимство тук в тая серия. И аз искам да призова всички фенове на баскетбол, всички, които обичат Ямбол, да бъдат тук и за следващите мачове на тима, който може да запише нов исторически успех. С атаката на медал. Фал. Кош и фал. Седма тройка за Мартин Дурчев. 23 точки за Дурчев. И Бойко Младенов връхлете върху него. Браво на Мартин. Поиска смяна Мартин обаче. Дурчев на линията за изпълнение на наказателни удари. Изключителна стрелба на Мартин Дурчев. 24 точки за него. Дурчев ще излезе и да го аплодираме. Не оставя нищо друго, освен да го аплодираме. Публиката на крака. Има настроение в зала, Диана. 24 точки за Мартин Дурчев. Две борби. Добър матч, голям матч на Дурчев. 70-90 резултата. Младият Иван Тенев на терена. Славейков там вкарва 9-та си точка. Трябва философски да се приема нещата, особено когато съперникът те превъзхожда. Като селекция, казах ви, бюджета определя селекцията. Има много висок бюджет. Могат да се позволят куп български национали. Стефан Георгиев, Златин Георгиев. Павел Иванов е проекто национал. Станислав Славейков, дългогодишен национал. Асен Великов, проекто национал. Евгений Иванов ще запише 2 минути и 19 секунди в игра срещу Левски. Васко Александров и Никола Гайдаджиев за Левски. Също две млади момчета от школата на Левски. На Евгений и на Ваню Тенев им предстои участие в републикански финали. Виждате какво става. Между приятелите Митю и Константин. Има много емоции там. Поведаров. Надиграва в ситуацията Донал Кол. 4 точки за Станислав. И не остава нищо друго, освен с удоволствие да изгледаме до края този матч. И аз ви казах, просто класата в този момент решително в полза на състава на Левски.
Васко Александров вкарва две точки. Мисля, че Ямбол си свърши работата, след като стигна до полуфинал и ще играе за третото място. Доналд Кол му прави една чудесна асистенция. Има усмивки. Доиграва се матча с 96 на 72. Стоян Петков фаулиран от Георги Чековски. Трети фаул на Чековски. Стоян Петков е заменен сега от младия Николай Михайлов. Едно момче, което беше доведено в Ямбол от Ивайло Стоименов. Знаете, наставникът, който започна селекцията на Ямбол. Станислав Славейков кара. 72 на 96. Пятьдесят и три секунди и половина до края на този матч. Матч, в който е явно, че Ямбол отстъпва в момента в спортно-техническо отношение на съперника, но се вложиха момчета на Иван Чулаков и затова мисля, че публиката ще ги аплодира. Иван Чулаков поиска прекъсване, разликата нарасна достатъчно. Влязоха три момчета от юношите, веднага се усете, вече 72 на 101 точки. Явно е, че вече мислите се насочват към двубоя с рилски спортист. Важното е да бъдат дигнати на крака и Николай Върбанов и Юли Радионов да бъдат на разположение тук в тези решителни битки. Отборът да се вдигне и в психологически аспект след загубата от Левски. Всъщност Ямбол не е бил фаворит за този матч. И едва ли някой е чакал така трезво мислиш някакво чудо да се случи. Рилски спортист също с многомилионна селекция. Много пари се хвърлят там, имат отлични изпълнители, но са по-преодолим съперник. И да се надяваме, че отбора на Ямбол ще се умее да се противопостави сериозно рилски спортист и да радва тук с победи. Серията срещу рилски спортист започва едната седмица. Там ще се играе до две победи. ...29 секунди и 20. Иван Тенев. Станислав Говедаров. Като че ли там го лашна много здраво Славейков малко в гърба, но не свириха съдиите. Доигра се матча, 10 секунди до края. Левски ще спечели двубоя, Станислав Славейков. Левски ще спечели двубоя, Николай Михайлов. Постара се да не вкара. Край на матча, 72 на 101 точки. Не ни остава нищо друго, освен да пожелаем успех на ямболските момчета в идващата серия срещу рилски спортист от Самоков. Имаме добър отбор с качества. Срещу Левски бе невъзможно да ги разкрият от към всичките им страни, защото имаше много силен съперник. Остава надеждата за ямболски медал срещу рилски спортист в тази серия и се надявам залата да бъде още по-пълна, да се пука по шевовете.
за да подкрепяме тези момчета, които го заслужават. Ямбол загуби от Левски с 72 на 101 точки. От зала Диана трябва да ви кажа състава, който организира предаването на Диана Кабел в този матч. Оператор Венелин Николов, Йордан Колев, Виктор Саваков, режисьор на пулт Георги Колов, коментара на Димитър Колев. Останете с интервюта след матча.